Аз съм Любашки, а вие гледате SmartBox. Samsung е в разгара на тестването на 5G, докато е в тестови стадии, компанията бе в състояние да постигне умопомърчителната скорост за пренос на данни от 940 мегабита в секунда. Samsung е и първата компания, която постигна непрекъсната и стабилна връзка от 150 мегабита в секунда в мобилна среда от превозно средство, движещо се с над 100 км в час. Google официално представи Nexus 6 и Nexus 9. Новите флагмани на компанията идват по-добри от всякога. Nexus 6 е съвместна разработка с Motorola и ще предлага 6-инчов Quad HD дисплей, Snapdragon 805 процесор, 13 мегапикселова основна камера, 3220 мАч на батерия, а отпред имаме два стереоговорителя. Nexus 9 пък е дел на HTC и има 8,9-инчов дисплей и метален корпус. Друго интересно нещо е наличието на клавиатура към новият Nexus 9, която прави таблетът пряк конкурент на Surface серията на Microsoft. Като размери таблетът е достатъчно малък, за да се ползва без проблем, но и достатъчно голям, за да не се загуби удоволствието, или поне така казват от Google. Хардуерната мощ на Nexus 9 идва от 64-битовият процесор. В пакетът имаме Nvidia Tegra K1 чипсет, 2 GB RAM, а за животът на всичко това ще се грижи батерия, която дава до 9 часа живот. А сега е време за музика.